И така, здравейте хора! Ако се чуете защо не изглеждам много добре, защото тук що се събудих. За жалост, съм спала с дрехите. Затова нека заедно се преоблечем в момента. Ще започваме с тази моя любима блузка. Продължаваме с тези много яки дънки. И свършваме с ето тази блузка на Hello Kitty. Като тук вече не съм спя в видеото, а просто се обличам. Александра Лашкова триумфира в като две капки вода, как изпълнение при като Мадона я изстреля на върха. Сега ето ви и финалния резултат. Мисля, че ме изглежда много яко. Сега отиваме да си пръснем малко парфюм. Само да кажа, че аз него няма да го рекламирам, просто ще ви го покажа. Много хубаво беше, но продължавам да го рекламирам, така че спира. Пръскам си толкова много, за да ме реша цял ден, защото иначе аз не ме реша цял ден. А от мен чао, че трябва да тръгвам за училище.